Тресе, защото нещо някъде ъгъл от зарена на втория казан е по-голям. Той го прави, се спрем го прави заради това. Втория казан е с по-голям ъгъл. Не е нормално назад. Това е оттъркането на гумата. Отпред. Къде е оттърка гумата? Отпред му търка гумата на калника. Не виждаш ли? И търсе само от ляво. Да. Това му търка гумата в калника. Не, това не търка. Има нещо, трябва да се гледа.